хетрик за нашия голмайстър. Коментарите за това е безапелационен матч. Много се радвам, че успяхме да вземем този матч. Труден беше съперника, направихме си матча определено лесен. Радостно е за мен, че карах тези 3 гола. Радвам се, че на този тежък терен карах днес на толкова голови като цял отбор. Играхме добре, комбинативно и радвам се, че на този в това лошо време имаше и толкова хора, които дойдоха да подкрепят отбора. С голямо спокойствие направихте 4 на 1 първите 45 минути. Това оказа влияние на дебюта според мен. Със сигурност се оказа влияние днес на развитието на матча с повеждането на нашите голи. Имаш като че ли един бас с ръководството на тима, да го издадем в този хубав миг. Малко назад във финансите с ръководството на тима, имайки предвид, че загубиха баса. Радостно днес, че ръководството прави така, че да стимулира футболисти. Хубаво е, когато успеем да спечелим ние баса футболисти, така че да продължаваме по същия дух и да печелим всеки бас. Има ли се очаквания след тези няколко двобоя без загуба, но и без победа да победим така и да си вкараш 3 гола? Ами очакване не, по-скоро го търсихме, не се надявах този момент да дойде за себе си и се радвам, че днес се умях да го направя. Силна игра наистина на момчетата, между другото безспорно колектива, независимо от кадровите проблеми, игра много силно. Да, определено, всеки помагаше каквото може на терена и именно затова успяхме да победим. Финал на годината, финал на есента, как е реалното място на тима според теб? Ами за момента мисля, че в средата ни е най-закономерно да бъдем. Мисля, че така се представихме добре. С оглед на това, че успяхме да се реализираме доста голове, но допуснахме и някои грешки в защита, които според мен не трябваше да ги допускаме. Доста лесни ситуации. Поздравявам момчетата за настроението. Все пак играем срещу четвъртия в групата. Виждате какви са силите, общо взето изравнение в групата са така всички отбори. Радвам се за трите точки. Надявам се така в оставащи мачове да се представяме на ниво, въпреки че имаме кадрови проблеми, така го повтарям. Посвещаваме тази победа на Влади Калайджиев и на Иван Черги, защото тежки контузии получиха и така доста време ще отсъстват и двамата, може би около 7-8 месеца. И се надяваме бързо да се възстановят. Играйте добре на тежки условия атмосферни. Непрестанен дъжд, вторите 45 минути, много тежък терен, студено време. Добре играйте, аклиматизирани като че ли сте? Второто по време матча почти беше решен, мисля, че 4 на 1 беше резултата. Направихме така и смени, влезнаха свежи момчета, млади. Надявам се да успяват така да се аклиматизират и да показват добри игри, защото трябва да влизат да ни заместват тия, които сме по-възрастни. Имахме нужда от тази победа. Насъбраха са много мачове, които не са получаваш да побеждаваме, но важното е, че победихме и издаме следващия матч също да победим. Пак сме домакини. Надявам се да съберем публиката отново и радваме хората, които идват да гледат. Имайки предвид, че с Карлово остава и дербита, имаме си го връщаме от една есен преди няколко месеца. Тотално ги разбихте така. Бих казал много повече, даже от 6 гола щяхте да вкарате. Ами да, смятам, че натиграхме много добре. Играхме с отбора на Карлово. Смятам, че се получи добър мач за нас. Реализирахме си положенията, влез на ранен гол, както казахте. И за мен мисля, че това, което стана есента, просто беше заради съдята, но това са в миналото. Хубав матч, очаквана победа, с голямо самочувствие играхте, голямо спокойствие, първото по време си ги надиграхте и оттам си направихте матча достатъчно лесен. Еми така, натрупах се няколко матча, играем добре, доста добре, но така получаваме голови, леки голови и после матча след това, като ме изравниха, нали? Така се опитахме да станем по-агресивни и да вкараме 1-2 гола с решен матча, получи се днес. Така. Много добре играха всички момчета порт по време. Второто време имаше малко отпускане, но нормално решихме се матча. Да починем сега за другия матч и всеки матч така е доста тежък за нас. Но когато всички са на 100%, се вижда, че сме поне една класна на другите отбори. По принцип без първите два отбора, които са на другите отбора, мисля, че сме поне една класна на тях. Играхте е добре, между другото, на тежки условия. Непрестанен дъжд, тежък терен. Добре играхте с самочувствие мъжки, независимо от кадровите проблеми. Ами да, ние така цяла се тренираме, терена беше доста наводнен, доста мокър, мек, но това са условията двата отбора, ние излезахме и така показваме, че сме по-добри отбор. Пак казвам, играхме на 100% всички футболисти, така мога да ги поздравя. Имаме проблеми наистина, контузия и наказа, но това едните са нормални неща. Влязаха млади момчета, които показаха, че имат бъдеще в футбола, така местни момчета от Казанка, за които аз много се радвам и се надявам все повече млади момчета влизат в футбола. Аз радвам, че бележиш, почти всеки добър бележиш тази есен. Еми, то това е късмет. Аз предпочвам да не вкарам нито един гол, но всеки мач да
да побеждаваме, но пак това са хубави неща, да. Има емоция, виждат, като вкараме гол, има емоция и това са хубави неща. Дъжд на терена, дъжд от голове. Коментарите за двобоя отново най-добрите сред тези 22 на беше ти. Ами, на първо място се радвам, че успяваме да вземем победата, защото всеки матч с Карлово се равнява на дерби за нас. Знаете, това си е още отпреди си, този матч си върви точно като дерби. Никога не е лесно, особено до втория, третия гол беше доста трудно, но момчета си показаха реалните качества, като превъзхождаме отбора на Карлово, колкото и не е скромно да звучи. Така че момчета го направиха лесен матч.